Унищожителният пожар в Северна Гърция приближава все повече българската граница. Допълнителна техника се включва в обходите край Браздата. Точно над Комотини има голям пожар. Ние сме така в центъра на събитията. Допълнителна охрана и частни гардове на поклонението на Алексей Петров. Взрив на борда на самолета на Пригожин сред възможните версии според българския военен министър. Шофьор връхлетя на тротуари по мете бетонни стълбове в Бургаско, в София, нови гонки с познати герои. Иска да ми направят просто проби за наркотици, за алкохол, които ще излезат отрицателно. Здравейте, това са обедните новини на BTV. Аз съм Ивайло Везенков. Гръцките пожари все по-опасно близо до българската територия. Трета машина се включва в почистването на горските пътища край Браздата. Дежурни екипи следят ситуацията. Има ли риск огънят да прехвърли на наша територия? Въпрос към Мария Георгиева. Здравей, Мария! Здравейте, колеги! Към момента преценката на службите е, че риск огънят от Гърция да прехвърли на българска територия няма. Разбира се, всичко това може да бъде променено само за часове, ако вятърът е неблагоприятен за нас и за духа в посока България. Тогава и пожарникарите, и горските знаят, че огънят може буквално за по-малко от ден да стигне на наша територия. Това вече веднъж през миналата година се е случвало. Именно заради това на граничната Бръзда са позиционирани денонощни екипи, пожарникари и горски, които следят отблизо как се развива пожарът на гръцка територия. Както казахте и вие, техника работи в гората под върхът вейката, от който всъщност е критичната точка, през където може да пробие огъня. Пробиват се не нови пътища, а се разчистват старите горски пътища, като целта е, ако се наложи по тях да стига техника до граничната Бръзда. Какво още казаха службите и какви са страховете на хората от Чакаларово, последното село преди Браздата? Вижте. Започнахме да почистваме пътищата, които да осигурим достъп до граничната Бръзда. Идеята е, като ако при евентуална нужда ни да бъдем подготвени, за да мога да изнесем хората на граничната Бръзда. Ако падне тази планина, от това, което видяхме миналата година, Господа ни е на помощ, защото при нас терена е много тежък, гаси се изключително на ръка. Българските власти все пак се водят и от предупреждението от гръцка страна, че огънят, който гори в планината, все повече приближава към нашата граница. Затова и пак казвам, тук всички са на щрек, като наистина дано той да не влезе при нас, защото гасенето му е изключително трудно в тази местност. Мария Георгиева, благодаря. Продължаваме да следим ситуацията. А Европейския съюз изпрати още самолети и пожарникари в Гърция. Гасенето е затруднено от силен вятър и много високи температури. На терен в Северна Гърция са и българските пожарникари. 36 наши огнеборци със специализирана техника помагат на гръцките си колеги край Комотини. Точно над Комотини има голям пожар. Ние сме така в центъра на събитията и сме на много близко разстояние до Александрополи. Пожара е доста голям, около 65 000 хектара, което е на площ приблизително на една българска област. Гасенето е сложно не само заради неблагоприятното време, разказа ръководителят на екипа, комисар Валентин Василев. Но не случайно съм застанал тук, искам да ви покажа растителността каква е. Виждате, абсолютно всичко е с много нисък процент на влажност и е направо подготвено за горене. Тоест при най-малката искра се възпламенява тази растителна маса и пожарите стават неконтролируемо за много кратко време. Силният вятър от тази сутрин притеснява хората близо до Комотини. Големи, много големи, много големи. Има, не можем да виждаме едно село до друго, как да се кажем. Много голем пожар. Идват 5 самолет, взимат вода от море, идват пожари от България, от Румъния, от Чехия, помагат. Удържава, прати SMS да тръгват от села.
за по-сигурен. Според гръцки медии в района е избухнал и нов пожар. Той гори около село Михос, недалеч от Комотини и от българската граница. Още населени места бяха евакуирани тази нощ около Атина, след като пожарът в националния парк Парнита се разпали с нова сила. Има данни за пострадал огнеборец, а пламъците продължават да изпепеляват домове. Допълнителна охрана, частни гардове и полиция охраняват поклонението на Алексей Петров. Той беше застрелян преди седмица по време на разходка на Витоша. Кана Рачева с още информация. Добър ден, пелото тук все още не е приключило. По данни на охраната, в момента в гробищният парк на поклонението на Алексей Петров се намират повече от 400 души. Журналистите останаха, както виждате, зад оградата, по всяка вероятност по молба на семейството и на близките на Алексей Петров. Сред първите дойде Кристиан Бойков, който е обвиняем по делото за източването на данните от НАП, както и Марчело Джотолов. Нека напомним, че той беше вторият подсъдим заедно с Алексей Петров по делото Октопод. Заедно с всичките му колеги от Лефинс на поклонението дойде и Явор Колев, който беше бивш служител в ГДБОП на МВР. Тук е и анализаторът Стойчо Стоев. Малко преди началото с служебната си кола дойде и бизнесменът Пламен Бобоков, както и шефа на болница Доверие Вълчин Гюров. Това е за сега от тук. Според охраната, погребението ще завърши около 16 часа и 30 минути, а в момента тук започват да идват с автобуси и автомобили хора от Велинград и Тетевен. Това е за сега от тук. Камна Рачева информира. Засилени мерки за сигурност и заради още няколко събития по-късно днес. Часове преди футболната среща между Левски и Айнтрахт, полицията увеличава екипите, които се грижат за безопасността в града. Около паметника на Съветската армия пък ще има симпатизанти, които са против демонтажа на монумента. Заедно с това ще има още събития в района по същия повод. Ще се проведе и шествие по случай Деня на независимостта на Украина. За футболната среща ще се следи изцяло за опазване обществения ред фенове. В явно нетрезво състояние да не се допуска противостоящи фенове, домакински и гостуващи, да се доближават. Ще се държи буфер между тях. Възможно е в следобедните часове на територията на София да се затрудни пътното движение, но ще направим всичко възможно то поетапно да бъде възстановявано. Държавата поема управлението на пристанищния терминал Росенец край Бургас. В този час транспортният министър Георги Гвоздейков ще провери на място как се извършва процесът по предаването. От нефтобазата включваме Лора Стамати. Здравей, Лора! Здравейте, в момента на пристанището има танкер, който разтоварва нефта. Транспортният министър започна срещата с комисията по прехвърлянето. Самият процес по прехвърлянето на контрола на нефтения терминал от руската компания Лукойл на държавното предприятие Пристанищна инфраструктура стартира в понеделник. Припомням, преди лятната си ваканция парламентът гласува предсрочно прекратяване на 35-годишния концесионен договор на Лукойл Нефтохим, а Министерският съвет взе решение прехвърлянето да се случи в рамките на месец, считано от 15 август. Терминалът е изграден за да обслужва нефтената рафинерия в Бургас. След като се транспортират до тук, нефтопродуктите се съхраняват временно в резервуари и се експедират чрез магистрални тръбопроводи към рафинерията. Складовата база е собственост на Лукойл, затова ще бъде сключено споразумение за съвместна работа между държавата и собственика. Контролът по доставките ще бъде следен от агенция Митници и граничната полиция. Ще плаща ли държавата неустойки и ще доведе ли прехвърлянето до на приходите от данъци и акцизи, очакваме след минути да разберем от транспортния министър. Лора Стамати за прехвърлянето на Росенец към държавата. Благодаря. Взрив на борда на самолета на лидера на частната военна групировка Вагнер Евгений Пригожин. Това е версията на българския министър на отбраната Тодор Тагарев. В тази сутрин по BTV Тагарев заяви, че не очаква авиокатастрофата да повлияе на хода на войната срещу Украина. Това, което знаем, и аз лично знам, следейки събитията в Русия през последните повече от 20 години, е, че начинът, по който действа КГБ. В България българските книжарници може да се намерят няколко книги. Едната от тях, Хората на Путин и ролята на КГБ, много добре обяснява как се действа. Има много опоненти на Кремъл, които падат от високи етажи, пият неподходящ чай,
биват убивани от бандити. Също така не е уникален и случая с авиационна катастрофа. При 20 години една много популярна личност и политик генерал Александър Лебед, губернатор на една от областите, това е командира на части на Съветския съюз, който организира напускането на Афганистан, много популярен в Русия, загина при вертолетна катастрофа. Сега. Руските власти официално обявиха, че лидерът на наемниците от Вагнер Евгений Пригожин и командирът им Дмитрий Уткин са били в списъка на пътниците в катастрофиралия самолет. Откритите тленни останки за сега не са идентифицирани. Руската агенция за въздушен транспорт Росавиация официално публикува имената на 7-те пътници и тримата членове на екипажа на разбилия се самолет. Сред пътниците в частния самолет, който се разби в Тверска област, е името на Евгений Пригожин. Това съобщиха от Росавиация, които са започнали разследване. Дали всички изброени действително са били на борда, за сега не е ясно. Частният самолет тип Embraer Legacy 600 излита в сряда вечерта от Москва по направление Санкт-Петербург, където е централата на частната армия Вагнер. Разбива се на 200 км от столицата, близо до село Коженкино. Някои жители на селото са станали свидетели на инцидента. Просто се чу бух и аз погледнах нагоре и видях бял дим. Крилото летеше на една страна, а тялото на самолета се клатушкаше така. И тогава се плъзна надолу с едно крило. Не пикираше, а падаше. Страхувах се, че ще падне върху селото. Бях ето там. Качих се на велосипеда и след 20 минути бях на място. Всичко гореше. Хора обикаляха, извадиха някои техни останки. Не видях точно. Видях номера на самолета. Това е. Не беше гръм, а метален звук. Така ще го кажа. И преди съм чувал такива неща в живота. Руските власти обявиха, че разследват случая като нарушаване на правилата за безопасност на въздушния транспорт. Бизнес джет с полет от Москва към Санкт-Петербург се разби в Тверска област. По предварителни данни, намиращите се на борда 10 души са загинали. Ще проведем комплекс от следствени действия за установяване на причините на авиокатастрофата. За смъртта на Пригожин съобщи и неговия канал в мрежата Telegram. А пред централата на Вагнер в Санкт-Петербург се събраха привърженици на частната армия. Нямам думи, защото загубихме нашия командир. Загубихме двама командири. Коментарите в Украина и сред западните лидери са, че развитието на събитията е очаквано след военния бунт на частните наемници срещу Кремъл, който беше точно преди 2 месеца. И още от света, 12 години след ядрената авария в АЕЦ Фукушима, Япония започва да изпуска пречистена вода от атомната електроцентрала в Тихия океан. Това предизвика протести не само в страната, но и в Китай и Южна Корея. Пекин наложи пълна забрана на вноса на японски морски храни, въпреки уверенията на ООН, че изхвърлянето отговаря на стандартите за безопасност. В океана ще попадне повече от 1 тон вода, която е била използвана за охлаждане на ядрените реактори. Япония казва, че водата е филтрирана до един основен радиоактивен изотоп – тритий. Той не може да бъде отстранен напълно и заради това е разреден до количество 6 пъти по-малко от лимита на Световната здравна организация за питейна вода. Отново гонки по софийските улици. Малко след 22 часа с нощи полицията спря Георги Фиков, известен с дрифтовете си. Пред BTV мъжът обясни, че е спрян за рутинна проверка и му е взета проба за наркотици. Той стана известен с кадрите на дрифтове на жълтите павета. Това не е единственият инцидент с него. Преди година 20-годишният Георги Фиков се сблъска с скъпия си автомобил с друга кола на пътя Ахтопол-Царево. Тогава младият шофьор е влязъл в завой с над 100 км в час при ограничение 30 км в час. А защо не спазвате правилата? Кои правила не спазвам? Движение по пътищата. То, сега как да не ги спазвам? Ами очевидно, не сте ги спазили, за да сте в тази ситуация. Не е вярно това. Защо седите тук с толкова много полицаи, ако спазвате правила? Иска да ми направят просто проби за наркотици и за алкохол, които ще излезат отрицателни. Преди седмица прокуратурата се самосезира за незаконните гонки и дрифтове по жълтите павета в София. Това стана след кадри в социалните мрежи, на които се вижда как шофьори на скъпи спортни коли дрифтират в центъра на столицата. Оказва се, че една от колите е управлявана отново именно от Георги Фиков. И още един инцидент след опасно шофиране. Водач на лек автомобил връхлетя с висока скорост върху оживен тротуар, изкорени дърво и събори бетонни колчета, а след това избяга. Елеонора Дъбова разказва.
Нормален човек, кой ще влезе с той и кусур влизаш в завоя, говорейки по телефона? Минута преди инцидента съпругата и децата на Янчо Балев минават по този тротуар. Точно 90 секунди по-късно кола връхлита с бясна скорост. Когато видях на снимките в гръб, нали ги познах, те де-факто са били на пешеходната пътека, когато това е станало. Удряте се тука, спрете! Защо преминавате нагоре с бясна скорост? Децата ли са на центъра? 2 часа след инцидента шофьорът е открит и разпитан от полицията. Като се чатих с приятелката, изгубих контрол и карах малко силно и просто се случи. И се оплаших да не мога да обед и избягах. Днес жители на Каблешково се събраха на мястото на инцидента, за да изразят недоволството си и поискаха да се поставят ограничители за скорост. Мисля, че има реална възможност да поставим 2 легнали полицая, които се монтират. Няма да са асфалтови, но ще бъдат монтирани. На водача на автомобила му отнета книжката за 6 месеца и му е наложена глоба. Не е тестван за алкохол и за наркотични вещества, тъй като той е установен като пешеходец около 2 часа след настъпване на инцидента. Мога да кажа само, че си избегна една страхотна трагедия. Тук 6 човека загиваха на място. За BTV новините, Елеонора Дъбова. Софийската градска прокуратура започна предявяване на материалите по делото за автомагистрала Хемус. 9 души са привлечени като обвиняеми за ръководене и участие в организирана престъпна група, длъжностни присвоявания и пране на пари. След приключване на процедурата по предявяване на материали от разследването, наблюдаващите прокурори ще преценят предпоставките за изготвяне и внасяне на обвинителен акт в Софийския градски съд, съобщават от държавното обвинение. Бившият вече апелативен прокурор на Варна, Владимир Чавдаров, влиза в съда. Прокуратурата внесе обвинителния акт за откритите в дома му голям брой боеприпаси без разрешително. Според държавното обвинение, разследването установило, че Чавдаров има 2 разрешителни за съхранение и употреба на общо 10 оръжия и 240 броя боеприпаси, но в имота му са открити общо 575 патрона. От делото са отделени материалите за корупция. Това разследване започна след подаден сигнал на кмета на Варна Иван Портних, че му е поискан подкуп в особено големи размери. В момента Владимир Чавдаров е с мярка за неотклонение парична гаранция от 10 000 лева. Нов протест заради убийството в Цалапица. Тази вечер хората ще изразят недоволството си с блокада на пътя Пловдив-Пазарджик. Близките на убития 24-годишен Димитър Малинов настояват всички отговорни кадри в полицията на местно и национално ниво да бъдат отстранени. Според тях, именно бавната реакция на разследващите е помогнала за подозрения да избяга в Германия и все още да се издирва. Искахме да знаем какво става с медицинската експертиза, дали е готова и какво показва тя. На този етап ние не знаем е готова ли е и какво се случва. Беше направена възстановка на самата вечер. Също не знаем какво става. Въобще не се знае дали има такава европейска заповед за ареста на Рангел Бижурев. По някакъв начин трябва да побързат с тези неща, защото с това забавени притесняват и нас. Срути се част от стената на крепостта Баба Вида, национален паметник на културата. Вчера около обяд е подаден сигнал за паднали камъни от една от стените на средновековната крепост. От ръководството на Регионалния исторически музей в Видин казаха за BTV, че са изпратили протокол за състоянието на крепостта до Министерството на културата още на 8 август. Реакция от там обаче все още няма. Въпреки инцидента, туристическият обект остава отворен за посетители. Състоянието на Баба Вида е такова не от сега. За съжаление, от много години не са се предприемали така по солидни дейности по нейната реставрация и консервация. И за съжаление, ето, дойде момента, когато се случи нещо лошо. И слава Богу, че нали, няма пострадали. Очаквайте всички гледни точки по темата в следващите ни емисии и новини. А сега, хубав и приятен ден!